И какво става? Хора, днес ще играем Call of Duty Modern Warfare 4 мултиплеер и мисля да съм само на този рунд, то остават 8 минутки, ама пак все нещо ще стане до теба майката. И да, мисля да само на този рунд, защото не снима много. И да... Мама ти де, бабе! И да видим какво ще случва сега. Да ти бе майката! Деба! Убиват ме! Чакай бе! Лати ми бе! Деба, твоята майка, деба. Поне ме беше оставил да изгърба приятелите си, бе, гей! Айде! Тако! Мале! Чакай бе! Чакай малко бе! Чакай малко бе, човек! Сима поне се прицеля в теб. Да не говорим да те гръмна. Ай, чакай малко. Седи пък ти бе. Седи бе, Рамбо. Чакай. Къде си залетял и ти? Много филми гледаш. Не, майка ти. Теба стига стреля, бе. Бързо! Бързо, преди да са ни видели. Мале, сега тук как ще падам злобно. Майка ти, деба. Али! Деба и артилерията ти, деба. Мина направо през стени. Чакай малко бе, Рамбо. Майко бе ги! Залеги! Аллах Акбар! Идвайте бе, кучки долни! О, сега им бах маните вече. Сега направо ще... Абе как бе? Леле майка ти деба! Леле ще ти еба мамата! Майка ви долнопробна! Абе човек! За какво направих тия шибани 5 кила? Да го дух. Кур. Еба си майката! Чакай малко бе! Да бе, добре. Ебал съм те бе, човек. Деба мамка ти деба. Ба. Ба, харе, стига с тия артилерии бе. Става тука бе. Не, де. Аре така справя. С4 това момче. Какво ще меташ тия мижави пишкарски гранатки тука? Не знам вече какво да направя. Знам. Ай, няма просто. После ще се върна и ще се гръмна. Когато съвсем се отчаявам. Айде бе, Мишко! Айде бе! Айде бе, мамка ти! Стига с това пътива. Деба! Кървиш като Рамбо! Как бе, човек? Абе, ей! Ей! Майко, къде се бутам бе? Да те бу! Леле как ще да го изгърбя?
Леле! Само вас да нямаше. Стига бе. Мир. Пис. Умри бе. Трябва да намеря с кое копче се говори, за да им викам пис, бичес. И да ме убиват по-цивилизовано. Дай бах, твоята майка! Деба, твоята майчица, деба! Рамбо! Джейсън Стейтъм! Направо... Еба си. Правим тук мисията невъзможна. Тън тън тъдж. Еба сме. Тън тън тъдж. Пуф, не го спира. Еба сме. Аллах Акбар! Деба! Остава една минута до края на сървъра, на мапа, на времето. Сета! Айде бе, мишки, грозни, мамо! Двама приспах. Ей! Единият ще умре след малко. Защото още диша. Ето, убива. Той просто падна на земята и с последни мъки има такова. С последни мъки да се мъчиш да оцелеш. Майка ви деба, каква е тази засада бе? Това не е ли нашата база бе? Путки. Еми, хора, еба майката. Мисля, не мисля де, не мисля да, много, ама да, това ще е края на клипа. Харесвайте, абонирайте се, казвайте в коментарите на коя игра да играя, да кача игра Майнкрафт, така профилактично. И чао от мен.